Hola, amigas, епизод 2, Испания. Тръгнахме от метрото и оп! Саграда Фамилия. Хайде да разглеждаме. Реално в нашия живот не е ясно дали ще я довършат Саграда Фамилия. Още има кран. Строи се, има работници вътре. Тук се вижда как се строи. Не знам дали се яде това. Прича на форми. Доколихме около Саграда Фамилия, но решихме, че няма да влизаме, защото сега ще ни отиде половин ден. Отзад аз не знам дали се вижда. Мислим си, че не е случайно, че когато хора от такива страни като Испания, Англия и някакви така подобни студени страни, в които живеят много хора, където всичко е супер модернизирано, супер забързано, хората са по-студени, по-така, да се каже, отчуждени. Те като дойдат в България или като цяло на Балканите и направо полудяват. Всичко супер много им харесва. Има защо, просто при нас е така по-сърцато, по-народно, по-сме си близки. Просто контактуваме по по-друг начин. Така че дано да не си го загубим това като атмосфера и като част от нашите характери, да продължаваме да сме така. Тук ще светвайте ми пикват. Как така карат? Нали трябва да прищем? Много яко тук. Брезент ли е? Винил ли е? По време на строежа сградата да си изглежда красиво. Сега отиваме на пазара. Пак сме на любимо място. Пазар. Даже си мислим тук да хапнем, да опитаме някакви неща. Чакай да видим сега. Картофки, пържени зеленчуци. Виж какви яки картофи. Царевица. Дай да почнем от тук, да може да го обиколим целия. Ми да, не мога да снимам. Виж нещо като дюнер. Давай да стигнем до края. Да, ще си вземем. Различни видове халви. Тук голяма лъжвериш върви на този пазар. Корабейки. Има хубав хляб. Adesso un problema. Allora, ti do il numero. Io sono fuoco, io non sono in Sardegna, cioè non sono in Italia. Ми да стигнем до края, после в съседното и така. Dopo ci vuoi regalare? Снимаш? Да.
Ананас! Изчистен ананас! Правим впечатление, че млади хора работят навсякъде тук в този пазар, докато в България ние нали сме малко по-VIP. Да. В България по такива места, нали, повечето хора са над 50, просто защото младите не считат, че тази работа е в тяхната категория. Стриди. Разни люти сощите, боб, наход, боб мунк. Тук са от нашите кембенце. Я вот действительно за продукцию да пьешь. Архитектура. На моите мадами не им се ходи по катедралите. За тяхната възраст е доста непонятно, че има неща, които са коствали едни човешки животи само в името на красотата и на изкуството. Странно им е, не го разбират защо, но може би като пораснат. Сега се натъпкахме в един мол поради физиологични причини. Гледаме, че тук си имат такъв пункт за взимане на доставки от китаеца. Не съм виждала, но китаеца явно си е настъпил навсякъде много добре. Тук за Амазон Женя каза, че имало. Да, Амазон пратки. А ето е това малко шишенце с вода. Струва 2,20 евро. И там видяхме една много интересна яхтичка. Яхтичка, мисля, че е точната дума. Малко сега седнахме тук на пристанището да обмислим какво да правим. Сега ще отворят моста да мине една лодка. Сега решихме малко така да пообикаляме, защото останахме без крака. Сега дойдохме на площад Франческ Марция или нещо такова, което ни е последната дестинация за днес, защото сме каталасили, но се уморихме. Сега ще вземем една вода и ще отиваме към влака. На тая вендинг машина за вода, дори водата не можеш да си вземеш кеш. Тук беше 1,50 на промоция. С карта. Нас ни хвана малко дъждец. Но да ви покажа и сега, докато пътувахме с влака и като цяло в Барселона, където видях строежи, ми направи впечатление, че много ползват ето тази пръсканата изолация, където се вижда там жълтото по стените, или поне така си мисля, че е това, но изглежда, че е пръскано и прилича на изолация и го видях на много места. Явно се ползва в България. Не съм виждала така. Може би в България се ползва, ама
Вече не вали, днеска слънчево го дават. Ние между другото сме си взели банските да направим един плаш, ама надали ще много грее. Имайки се предвид времето какво е. Днеска ще се разхождаме в града Тераса, където сме отседнали. Има доста забележителности, TripAdvisor казвам. Така че стар град е, има какво да се разглежда. Ще обикаляме, няма да си даваме много зор, защото тия дни навъртяхме много километри. И доста се поизморихме. Сега отиваме към един парк, много голям, исторически, който не мога да му запомня името, но след малко ще ви го кажа. И Мила играе. Парка се казва Балпарадис или нещо такова. Той е много голям. Започва от тук. Всъщност той върви така по дължината на града. Сега ще влезнем вътре и ще почнем да го разглеждаме. Тук вижте, има капково в парка, в този хръсталак. Явно и на хръсталака не му се позволява да изсъхне и лятото трябва да е зелен. Там един човек бладисва оградата. Тук имаме замък. Парка е много голям. Много красив, много поддържан. Тераса. Музея на технологиите. Да видим. Работи до 6 часа. Какво ще кажете? Apple 2. Виж, едно време компютрите имаха и такива флопита и работиха с дискети и се чуваше един странен звук. Epson принтер. Има номерца, с които после може да прочетеш ЕКВФ. Пишещи машини. Супер ретро. Шефна машина. Каква красива стойка има. Направо шедьовър. Газова лампа е такава, обаче по-висока ми подариха скоро. Това нещо, какво е? Не е казан за ракия. Ютия, виж. Тук се загрява, може би, да, слагат се въглища. И тук ютията се затопля, гладиш и пак я оставяш там. Гледайте сега тук какво става от електромери, разни прекъсвачи. И това е да ви теглят шалтера. Германия. Предполагам, че тук обясняват на децата кое от какво се прави. Така ми изглежда.
Отново сме при платовете. Кафстан. Много интересно да се види как се променили хората през годините. И мъжете как се изглеждали. Доста мустаци имат. Тук има от тези тръни, за да може да се движи плътта. Снимам ви малко кадри, само да видите колко е яко. Не мога така по-обстойно, защото когато снимам и някакси си губя концентрацията от истинския живот и се пренасям в телефона, пък не искам. Само да видите колко е яко. Елка. Още една елка. Още една елка. По-модерна елка. Още по-модерна елка. А сега се очаква изкуственият интелект да замести голяма част от нас. Гледайте преди какво е ставало. IBM. Тук пише General Electric. Какво ще кажете един е такъв монитор да ви взема? Еми така се е боравило. Трудно. С повече усилие, повече акъл. Право сме в десятката стоя музей. Ако искаш да вземеш такъв монитор, ще да платиш хиляди, защото няма такива. Да, мамо, знам. Ние едно време имахме правец 8, правец 16, обаче такива чудеси, като тук не съм виждала никога, признавам си. Това сигурно няколко човека трябва да го носят, този монитор. А сега си държим целия свят в джоба. 100 грама. И това за не много години. Тук Philips, много модерен дизайн. Пакман. Аз съм много слабо. Тук децата преоткриват някакви малко по-като за тях техники. Чакай, ще ми заде, не бягам. Бягам. Аз съм забравила как се играе Пакман, бе. Надолу да се заде, като са сини. Играем с сини. Не мога да ги изядеш ти. Добре, чак сега ще ги взема. Аз съм забравила как се играе Пакман. Помните ли да игра? Ей, това вече е съвсем извънземно. Прилича скафандър. Да, това е било турбомодерно нещо. Искам такова Пакман нещо. Не сете ли по едно и такова компютърче? Защо?
Мама, това къде му е екрана и защо? Това му е екрана. Нашите мишени са по 1000 лева. Предполагам, че са повече. Не, да. Виж една кола. Лична колело. Електрическа кола със слънце. Лична колело. Да. Не съм виждала такова нещо. И каква аеродинамична форма има. Жалко, че не разбираме испански, да прочетем малко повече. Да. Затрима е отпред. Колко ли харчи той ядоч? Еми резервната гума. Сега нещо супер яко пак за децата. Тук е светлината, спектъра, различните дължини на вълните. И ето тук ги променяш, като им даваш повече от зелено, повече от жълто. Ето тук се вижда как се разпада един лъч на цветовете през триъгълна призма. И това е много яко. Сега тук някакъв осцилоскоп и си променяш честотата, амплитудата на този сигнал. Това нещо го задействах. Предполагам, че тази светлина създава енергия тук, този панел, при което той захранва тази перка. Така си мисля. Да, това е. Да, знам. Е много приятничко. Това е колко е дълга вълната на всеки един от цветовете. Центъра на тераса. След музея огладнели се понатъпкахме малко на италиански ресторант. Не знам, защо така се случи. Просто бяхме много гладни. Но беше супер вкусно, де. Децата ги болят вече краката. Сега да ви покажа нашата домакиня. Ние пише бележки. Вчера ни беше писала добро утро. Днес ни е писала, че отишва на работа. Много сладичко. Ям дяквам в плод. Си го белих с уста. Голям мерак. Да. И какво вкусно ли? Да. Искам още. Си взема за България. Сега отиваме на един фестивал, където ще участват и нашите хазяи.
хора ще се катерат едни върху други, така и ще образуват някакви работи на кола. Те ни поканиха и утре се прибираме. На този фестивал, на който ни покани Ана. Миньоните на тераса или нещо такова се казва. Много не разбираме, обаче ще се катерат и ще правят една кола. Децата ще са най-отгоре. Гледайте да видим какво ще стане. Много яко, много се изкефих, че дойдохме тук. Всякакви хора, мъже, жени, деца от всякакви възрасти участват в тази трупа на миньоните от тераса и сега репетират. Виждате как се държат и в един момент, когато са готови, това трябва да стане една голяма кула, като най-малките дечица са най-отгоре. Всички са супер сериозни, супер ентусиазирани, концентрирани и най-важното е, че те са общност и правят нещо заедно. Дядю Чиза прескочих и слиза на мен. Може би детето го е страх да се изправи, защото е много високо, не знам. И то седи така и се започва да слиза. Ето, трябваше да се качи и още една отгоре, ще дойде на паните. Гледам на тебе и аз да избягам да изплаща дядо чуне. Ама не, че майко е страх, което е най-отгоре сега. Прибираме се, много сме доволни от екскурзията. Нашата домакиня Ана ни докара сутринта до летището. Тя предложи, поисках да й дам някакви пари за горивото, обаче тя отказа. И така малко си поговорихме в колата. Ана и мъжа й са архитекти. Дори мъжа й е правил тази по-новата част от музея на технологиите, който ви показахме. Много са готини и двамата. Направо се едно им бяхме деца, се едно си бяхме на гости у роднини. Мен такова ми беше усещането. И така, прибираме се, събрахме впечатление, доволни сме. Ти, мила? Да. Отиваме си на село.